Новините от Русе на 26 юни. Заместник-кмета по европейско развитие на община Русе Страхил Карапчански участва днес в третия годишен форум, посветен на стратегията на Европейския съюз за Дунавския регион. Срещата се организира от Европейската комисия и град Виена в сътрудничество с федералния министър на Австрия по въпросите на Европа, интеграция и външните работи. Форумът под наслов "Израстваме заедно растем, силни за процъфтяващ и приобщаващ регион на река Дунав" се провежда в периода от 26 до 27 юни в сградата на община Виена. Третият годишен форум за Дунавската стратегия поставя акцент върху икономическото усъвършенстване, социалното приобщаване и доброто управление. По-рано през деня заместник-кметът Карапчански взе участие в срещата на разширената изпълнителна комисия на Съвета на Дунавските градове и региони, която се проведе в кметството на Виена. Доброволци от Камерун участват в националния проект "Светът като детска площадка" на международната студентска организация IESEC. Чуждестранните гости преподават английски език на деца от детските градини. Целта на проекта е в рамките на 6 седмици децата в най-ранна възраст да опознаят различни култури и националности, да се научат на толерантност към други етноси, докато развиват езиковите си познания по английски език. В Русе стажантите преподават в детските градини "Здравец" и "Слънце". Служители от група "Спасителна дейност" са отстранили паднали дървета в дворовете на 2 детски градини в Русе, на улица Мидия Енос и на улица Неофит Рилски. Затова съобщават от Пожарна безопасност и защита на населението. На улица Киев екип на пожарната е отстранил паднало парче ламарина от жилищен блок върху короната на високо дърво. Няма пострадали. Пореден инцидент с газова бутилка вдигна на крак огнеборците. Вчера след обед е получен сигнал за горяща газова бутилка на терасата на жилищен апартамент в блок Варшава. Незабавно е изпратен екип на пожарната. При пристигане на място е установено, че има факелно изтичане от вентила на туристическа газова бутилка. При опит да изгаси, собственикът леко е пострадал. Същият е прегледан от екип на спешна помощ. По преценка на медиците не е имало необходимост от отвеждането му в болница. Происшествието е ликвидирано за няколко минути. Причината за горенето е износване на уплътнителя на вентила на бутилката. Утре от 16 часа в спортен комплекс "Ялта" е откриването на международното състезание по бадминтон "Русенско лято", което се провежда за 17-ти път. В турнира ще се включат 70 състезатели от 10 клуба. По същото време ще се състои официалното откриване на залата по бадминтон. 258 см е нивото на река Дунав край Русе. Очакванията за следващите дни са спадане с 21 см и достигане на нивото до 237 см. По-съществено заоблачаване се очаква през нощта срещу петък, когато на места по-често в източните райони на страната ще се развият гръмотевични бури, по времето на които вятърът отново ще се усили. Утре сутринта явленията ще затихнат, през деня облачността ще намалява и до вечерта ще се изясни. Вятърът ще се ориентира от юг слаб. Дневните температури ще се понижат с 3-4 градуса. Радио Русе.